Здравейте, добре дошли в медийния канал на Фондация Открито сърце, Прав текст. Днес сме се събрали тук с Ани, за да кажем за една прекрасна новина, която се случва, а именно, че тя за първи път през живота си е на почивка. А почивката е организирана от луксозен комплекс на Златни пясъци. Собственика и генералният директор на този комплекс умишлено не са в кадър и умишлено ни помолиха да не споменаваме името, защото благотворителността трябва да е тиха. Същото казва и митрополит Йоан, който също помага на Ани и държи да не се дава публичност на това как помагат различни хора. Ани ще остане тук за една седмица и ще се радва на природни красоти, басейни, море, прекрасна храна. И сега ще зададем няколко въпроси на Ани, да ни каже какви са нейните първи впечатления. Какви са твоите впечатления? Природата, чистия въздух и още много неща. Преди малко ти беше така стъписана от красотата, която видя и от това какво ти предлагат управителите на хотела и на този комплекс. И първото нещо, което ти прошепна е, че все едно си в... Рая. Това за тебе е рай? Да. Защо? Никога не съм била в такова чисто място, в такова пространство и толкова хубава природа и най-различни неща. За първи път в живота си ще спиш в стая без мухъл и без да ти капе тавана? Да. Разкажи за тази стая, каква е тя? Уникална, замазана, няма дупки, няма такива бактерии, вируси, няма такива хлебарки, мухи. Е уникално. Ани, аз забелязвам, че от няколко дена, откакто сме заедно, ти по-малко кашляш. Защо мислиш, че е така? Не съм оздравяла напълно, но защото може би съм щастлива и много по-красива. Ани, ти ще останеш тук една седмица и след това ще трябва да ходиш в болница. Надявам се да имаш прекрасна почивка и собствениците на този комплекс казаха, че можеш да идваш тук отново, за да се възстановяваш. Какво искаш да кажеш на тези хора? Благодаря, че ми показахте къщи от рая.